Добър вечер. Добър вечер. Аз като по-възрастен човек ще се върна към детството. В смисъл към... Да, не детството, към средния курс. 8 клас, директно. 8 клас, когато ставаше преразпределението за обучаване на чужди езици. Значи от 5 до 8 клас учихме руски, моето поколение, наравно с българския, а в 8 клас вече дадаха ни една възможност да си изберем и западен език. Аз естествено си избрах френски, не знам защо, а моят приятел Ангел си избра немски. И така ние се разделихме с него. Мина един месец и аз през този месец получавам писма на немски. Отварям, вътре пише Майне Либер Георги, там може да прочита. Виждам, че не е за мен, на немски и ги късах и ги хвърлих писмата. Мина месец, тя ми каза, бе ти, получаваш ли не писма? Викам, да. Ама аз забравих да ти кажа, нашата учителка по немски Геносин Левелин ни даде едни адреси. Тя си пише с сестра и Моника, а пък твоя адрес го дадах на Регина. Към да, получаваме ни писма. Аз не знам немски. И ето сега за наказание пише на тая Регина и той започва да пише от мое име на двете сестри. Минаха години, 11 клас, казармата. Аз получавах някакво писма редовно, той ме информираше долу-горе за какво ми пише Майне Либер Регина. И така си продължи живота. Тя ми изпрати една снимка. Снимката беше кубански костюм. И не знаем защо, баба ми така случайно я видя, погледне, скъса я на нея, тая курва да я махаш. И така прекъснахме според задълженията на към баба ми. Аз казах, че повече няма да спиша с тази германка, която ми праща лоши снимки. След това малко аз стоя в казармата 3 години, там прекъснахме, Ангел отиде на друго място, спряхме кореспонденцията, след това отидах в Витис, приехаме и веднага първата година се ожених и за щастие жена ми първата беше немско говоряща. Аз се прехвърлих кореспонденцията и тя започна да се пише с Майне Либер Регина, в мое име. И така се стигна накрая до това, че ние трябва да се видим най-накрая, да се разменим. Тя беше също женена и решаваме едно лято да отидем на гости. Разбрахме, че тя живее в едно градче Бад Бланкенбург. Тя звучи мащабно, но като отидеш, това е нещо като подобно на Вършец. И компанията, която избрахме, 2 семейства, всичките са от четворката немски говорящи, освен мене. Отиваме там, те говорят с Майне Либер Регина по телефона, тя непрекъснато иска да говори с мене, тя се казва, че Жоро го няма тук. Жоро е някъде, Жоро замина, Жоро го няма. Виждам аз, преговорите бяха такива, че ние трябва да отидем в Бад Бланкенбург, а след 3 дена тя да тръгне във Варна, ние оставаме там още малко в Германия и след това ще ги посрещнем. Те идват тук и ще се видим във Варна, продължението. И другото семейство казаха, Бад Бланкенбург е едно село, няма смисъл да ходим там. И отказаха. Казаха, Регина, те няма да дойдат, ще видите директно във Варна. В това време аз съм пренесъл едни подаръци за тяхното семейство. И имах неблагоразумието да се натоваря с тежки неща. Бяха такива керамики. Гюбечета, гюбечи, стомни, доста работи бяха и тежки.
И казах на жена ми, сега аз тези неща няма да ги върна във Варна. Знаеш, ако не отидем да ги занесем на Регина, тук на гарата, аз ги труша тия керамики на парчета и край. Тя накрая каза, добре, айде ще отидем. И се обажда по телефона и каза, че ще отидем все пак. Те не знаете, вече бяха предупредени, че няма да ходим. Тръгваме с един влак, Бад Бланкенбург се оказва последна гара, след това започва Западна Германия. Слизаме на гарата, аз се оглеждам. Няма много хора, няма никой. Ако някакъв се усмихне нещо, аз се усмихвам. Девойки няма. И Регина ме изненада. Хвърли се на гърба ми. Видях я. И казах само, Регина, Entschuldigen Sie bitte, nicht verstehen Deutsch. Обаче погледни, целия съм настръхнал. От което тя не знам какво разбра. Отидахме в тях. Мъже Александър, който беше капитан на някакъв кораб по Елба, знаеше 10 думи руски, значи бързо ги изчерпахме, той беше приготвил на каса с бира. Говорим, спасиба и това е. След това седнахме вечерта, подаръците са на масата, той поглежда и казва, Георги, дай не хоби. И аз казвам, Петя, кажи му, че аз събирам корени. Аз имах такова хоби, събирах корени, те ме казват, моля се, не знам, забравях как е корен, смени си хоби. Що смени хоби? Луда ли си? И казах, Александър, без преводач. Той ме гледа умно. А преди това беше ми казал, че той е учил в някакви агрохимически институт и имаше един учебник по биология, там го видях. Изкарах учебника и му показах, викам, виж бе, гледай сега, това е дърво, рисувам дърво, почва, корени, надолу, нихтъчне, гледа тъпо, бяхме пили вече и виждам в дъното на хола един фикус. Голям, отидох, дръпнах фикуса, извадих го и показах, знам, че фикуса има такива грудки, дебели корени, могат да различават се от другите. И ги показах. Александър, ето това е моето хоби. Той погледна и каза, викам, защо трябваше сега да разбереш? А жена му се напекял смях, че фикуса съм го изтръгнал. След малко върви разговора, той поглежда и казва, Георги, пак любопитство, една стомничка имаше, вас is das. Стана Петя, че едно време жетварите, когато са жънали, си пият вода от тази стомна. Тя река, нито жетва знам, моля се, отново. Александър без преводач. И тук, не знаем защо и откъде ми дойдоха някакви сили, и разказах историята на тази стомничка и за нейната употреба на някакъв немско-български език, по което всички разбраха. Значи аз започнах така. Александър, стомничката, алте време, когато нихт комбайн, с какво са женали хората. И станах, хола беше такъв дълъг, немски, започнах. Жънах целия хол, жънах го, пях и накрая изморен казах Филе Арбай, Васер, къде е Васер? Ето, стомната. Къл. Ето, за това е тая стомна, бе. Александър, той погледна така и каза и ще право, бе. След това Майя Либе Регина на други ден поканя нейни съседи, като каза, че на гости има един шаушпилер, който нихтер ще е Deutsch, ама всичко му се разбира. Оттам продължихме. Те заминаха в България, дойдоха във Варна и ние продължихме с другото семейство на гости в Берлин бяха. Изискана компания,
или столица, така нататък. А в Тюрингия Регина ме научи там, пускаше ми някакви тюрингски валсове. И в Берлин, в един пак сме в апартамент, хол, тяхното семейство, тя беше пощаджийка жена му, но в хола наистина беше голям, защото вътре бяха направили една беседка в средата на хола, като горе имаше някакви легла и двете деца в 8 часа, това беше, което мене ме впечатли, 8 часа децата, чус, целувки и изчезваха зад някаква тяхната стая, зад вратата. Беше много обичам, аз обичам деца, да си играят, не, в 8 часа край, те изчезват и ги няма. И през цялото време, като другото беше пък, че всички си говорят на немски, само аз не разбирам и като питах ту едната, ту жена, какво казах, да го оставим, не ме занимава. И аз станах такъв без превод и ходих при децата да ги видя дали спът. Не спяха, естествено, но майките и бащата въобще не се занимаваха с теб. Там леглата им бяха едно върху друго. Луда игра до 11, но никакво показване при гостите. А при гостите тържеството беше напреднало, изпиха се двая водки, защото другия беше, който беше кораб, беше донесъл руска водка. И по едно време, значи, може би аз съм седнал в тази беседка и съм пил нещо. Гледам две сини очички пред мене и ме питат каква музика обичат. Се оказа, че това е домакинята на семейството, която ми каза това нещо на немски. И аз веднага се сетих, как любимите ми са тюрингските валсове, която няколко година ме научила и викам, едва ли ще има тая, викам тюрингски валсове. Тя като скокната, изкара една плоча и я пусна. Не знам защо откъде ги имаше тюрингски валсове. Почнахме да танцуваме. И сега тя беше една дребничка, малка, с сини очички. Много интересен цвят имаха очите. И през цялото време аз дочувах, и ние сме извън беседката, която е беседката са семействата и всичките, които стоят. И аз чувам другата, която каза, Пети, виж го. Той е хваща за... А пък аз бях хванал наистина за дупенцето, защото тя беше нисичка. И се повдигах нагло, защото много исках да видя тези сини очички. Това си спомням аз. Какъв цвят има. Тук особено бях, не бях виждал такъв цвят. И след това отидахме на балкон, на прозореца, тя отвори прозореца и така един чист въздух се появи. Застанахме така лакът и тя ми каза, срегне. Аз се погледнах, срегне, викам, да, добре, само че къде? И после разбрах, че пак срегне било вали. Аз мислях за нещо друго, викам да подавам много къде не знам. И така, значи трябва да се знаят чужди езици. Това е извод. Учете чужди езици, защото трябват. Защото аз знам и китайски. Не спея сега една песен. Да, това означава, какво се говори в тая песен, превод. Поздравявам екипа на Гранс, който направи тази добра презентация във Варна.
Това беше моят поздрав за довиждане.